уж ми трябва спешно. Искам грубо мръсно нещо. Тази нощ те искам спешно. Направи ми нещо грешно. Но без знаеш да си още по-красива. Момиче от корица или от екрана. Даваме повод за нова реклама. Дали си готова за новия сезон? За шопинг мола на стъклен дом. Как ти беше името, че го забрави? Ооо, тука май се гази. Трудно е въпрос, как се пошева. Всеки търси повод с някой друг. Който търси, ще си го намери. Той ти стиска, това не искаш ти. Тази вечер разбиват се връзки. Други се събират само за нощ. Други ти се струва, че съм гръзка. Полунощ е, почакай още 100.